Здравейте, много уважаеми брати и сестри! Продължаваме с изучаване на Свещеното писание и това, което Господ ни е оставил като наследство, което няма да се промени, нещо, което е изключително важно за нас, нещо, което няма и да премине, защото както Господ е вечен, така казва, че и Неговата правда е вечна и с това Той иска да ни запознае, да ни въведе в Неговото царство, защото ние сме Негови деца. Ние просто, ако не знаем откъде да ми къде отиваме, Той с цялата си бащинска любов, Той ни ориентира. И когато понякога се случват разни бедствия по цялата ни планета, то не е случайно. Защото Господ има инструменти, които единствено Той владее. Като целта на този инструментариум, с който е да ни вкара в правия път. Да ни покаже, че ние сериозно се заблуждаваме, когато се основаваме нашите разсъждения и действия на базата на нашето виждане. Докато Господ изрично казва, че тези, които са вярващи, ще ходят не само с виждане, но с вярване. И по-скоро с вярване, защото ако вярваш в това, което Господ е казал, ще стигнем там, където Той е предначертал да стигнем, т.е. Неговото царство, но пътя, по който трябва да минем, това е Неговата правда. И всеки един от нас трябва да наведе главата пред Него, да се смири и, както казва Господ на друго место, че смирението предшества славата. Смирението предшества славата. Тоест, ако ние искаме да получим прославени тела, с които да влезем в Божието царство, където живота е вечен, е необходимо много голяма доза смирение. Но понякога хората изпускваме така от поглед нашия Създател, някакси заобикаляме Неговата правда, нещо повече ние въобще го игнорираме, като казваме, че ние сме неверници, че сме атеисти, че сме противници на Бога. Това, че не познаваш Бога, не те прави автоматично атеист. По-добре се запознай с Него, да разбереш кой е и тогава можеш да бъдеш или с Него, или да му се противопоставиш. Защото среден път няма. Казват те, които се колебаят между едното и другото, или между доброто и злото, те няма да получат нищо. Ако искаш да бъдеш с Господ, това е благословение. Защото казва, благословението ще ви притури всичко, от което се нуждаете, защото Отец ви знае, от що се нуждаете, преди да сте му поискали. Но ако тръгнем срещу Него, му се противопоставим, това пак не е лошо, но не чак толкова, защото когато му се противопоставим, ние трябва да имаме аргументи за противопоставяне срещу това, че Той е направил света и всичко, което следва от това нещо. И когато почнем да дълбаем сериозно, да доказваме, че Господ не е направил света, ще стигнем до много сериозни затруднения, защото се сблъскаме с Неговото законодателство. С Неговото законодателство, в крайна сметка, е формула на Неговата правда. А Неговата правда се оказва, че е вечна. Тя е непроменима. И искате ли да живеем в една такава правда, която не се променя? Вижте, това е една идеология, която действително променя същността на човек. Това е идеология, която променя нашия начин на мислене. А като смени нашия начин на мислене, то сменя и прагматиката, т.е. нашите материални цели, които ние си поставяме в този свят. Разбираме, че материалното е временно, но тези неща, които са невидимите за нас, те са вечни. И Господ така е направил, че Той живее в невидимия свят, но е толкова реален, че не е дал едни съвсем реални закони, една правда, с която ние трябва да се съобразим. И ако ние сме достатъчно мъдри и разумни да се съобразим с Неговата правда, която е израз на Неговата любов,
това ни дава шанс да влезем в Неговото царство и ние да живеем като Него вечно. Исус Христос идва на земята, Божия Син, и казва: ако аз живея, и вие ще живеете. Но нали разбирате, че трябва да му се противопоставим. Да не му се противопоставим. Но ако му се противопоставим, той има достатъчно аргументи да ни покаже, че не сме прави. За съжаление, понякога ние стигаме до някакъв фанатизъм. Фанатизма не е нов в нашия свят. Още от дълбока древност хората се противопоставили на Господ. И Господ с Неговия инструментариум, за да ни вкара в правия път, има различни начини и идеи как, както баща наказва детето си, когато прави били, да осъзнаем. Както детето да осъзнае, че не е право и да се научи кое е право, така и Господ първо ни дава свещеното писание. Второ, дава служители, с които да ни ориентира. Откъде идваме, защо сме тук, къде отиваме, какво трябва да правим на тази земя. Какво ние представляваме, кои сме ние хората. И след като той казва, че ние сме негови деца и сме направени, създадени по негов образ и подобие, не е ли добре да послушаме този наш създател? Думата Бог означава създател, творец, този, който твори, който прави нещата. Сега проблема е, че ние някак си осъзнаваме, че ние може да творим някакви неща, обаче обикновено ние това, което творим, е свързано с материалния свят, докато той иска да ни даде да стъпим в неговото царство, което е вечно царство, което не е толкова видимо за нас, то е отделено от нашия свят, казва, има голямо разстояние. Нали, това е образният език на Господ. Между нас, хората в материалния свят, и неговото царство, което е в невидимия свят. Бог е дух, а ние сме човеци в плът. Как да разберем, след като ние имаме такива теории? Око да види, ръка да пипне. И добре, как невидимото ще го пипнеш? И Господ е намерил пътя, като ни дава своето законодателство, своята правда. И ако ние познаваме свещеното писание, което трябва всеки един човек на тая земя да се срещне с това свещено писание, ще разберем, че той е много, много реален, много по-реален, отколкото дори вярващите ние си представяме. Нещо повече той казва: аз съм ви приготвил неща, които човешко око не е виждало. Човешко ухо не е чуло за тези неща. Дори на човешки ум не е идвало. Това означава, че всичко ние, които си измисляме като правда и като някакви принципи тук на живота, по отношенията на сътворението на света, нашето пребиваване тук, къде отиваме, милиони години назад, милиони години напред и напред. И в един момент Господ ни казва: не, не, той свят има начало, но той свят има и край. Това трябва да ни разтърси много сериозно. Как ще ни разтърси? Ми разбира се, ние сме от пръста взети. Първото нещо, с което се сблъскваме с нашата земност, нашата материалност, че ние сме взети от пръста на земята. Когато Господ прави земетресение, той разтърсва не само тази пръст, която е земята, но разтърсва преди всичко нас, човеците, които ние сме част от тази пръст. От пръста си взет и в пръста ще се върнеш. Това е едно ограничение на нашата развинтена фантазия да не си измисляме разни неща, някакви предположения и да се опитваме да си правим някаква си виртуална такава представа за този свят. Защо съществува, как е произлязъл, че сме подобни на маймуните и така нататък. Господ казва: не, вие сте подобни на мен. Защото маймуните не могат да говорят, пък вие можете. И вие разсъждавате и може да разсъждавате за такива неща, които достигат до вечността, достигат до невидимия, моя невидим свят. Защото вашата същност, истинска същност, то е нашата същност, е като неговата. Това, което е видимото, това е нашето тяло. Но казва, в човека има дух, руах, който Господ е вдъхнал още при сътворението в нас. И това е нашето истинско подобие с него. Взе Господ човека от пръста,
от земята, вдъхна в ноздрите му жизнено дихание и човекът стана жива душа. Тоест, душата, това е комбинация от тяло, пръс и Божия дух. Адам плюс рух равно на нефеш. Това са еврейски думи, които се използват и ако ние така ги интерполираме в цялата Библия, ще видим, че то си има основания. Макар, че дори и някои преводачи така бъркат, да речем, разменят местата, примерно, на какво е дух и какво е душа, поради явно неразбиране. Но това е превода. Преводът. Докато тези, които са писали Богу вдъхновено, пророците и апостолите, те са правили много сериозна разлика. Нашите преводачи бъркат понякога, които не правят Богу вдъхновени преводи на свещеното писание. Знаем, че свещеното писание, така наречен Стар Завет на иврит, Новия Завет е на гръцки. Библията е писана от различни хора, които почти не са се познавали, защото няма и как, може би, които са съседни поколения се познават, но Библията е писана в рамките на поне 1500 години. Няма как всички хора да се познават, но в същия момент да пишат за едни и същи неща. И когато те пишат Богу вдъхновено, затова апостол Павел пише в 2 Тимотея 3 глава, че всичкото писание, всичкото, цялата Библия е Богу вдъхновено и е полезно за какво? За поука. Но когато ние се получим, трябва да дойде едно изобличение в нас, за това, че нашите пътища не са много прави пред него. Поука, изобличение, поправление, Господ ни дава шанс за промяна. Да се поправим. Когато сме сбъркали, така, той ни наложи някакви наказания, или както ние си казват, бащата наказва децата с едни шамарчета или с пръчка и така нататък, той си има начин как да ни вкара в правия път. Поправление и в изграждане, наставление в правдата. Това Боговдъхновено писание е полезно за поука, изобличение, поправление, наставление, изграждане в правдата, в Божията правда, не човешката правда, това е голямата разлика, за да бъде Божия човек, святия човек, т.е. аз и вие, да бъдем съвършенно приготвени за всяко добро дело. И тук се разминаваме. Един смята, че едно е добро, друг смята, че друго е добро. А Господ за това си дава Конституцията или 10 Божи заповеди, като казва, че кражбата е зло, че убийството е зло, че лъжата е зло, пожелаването на чужди неща е зло, неуважението към родителите – зло, неуважението към Господ – зло, неуважение към този цикъл – работа, почивка, нарушаването. 6 дни да работиш на 7-ми ден, да почиваш – е зло, да изговаряме на празно името на Господа – зло. Но това е беззаконие, защото той всичко това го затваря под формата, под една правна форма, която се нарича закон. Като върхът, света на това законодателство са неговите заповеди. За да живеем в доброто, той заповядва. Няма да крадеш, няма да убиваш, няма да лъжеш, няма да прелюбодействаш, няма да пожелаваш чужди неща. Трябва да уважаваме родителите си, защото дори ще се продължат дните на тая земя. Трябва да уважаваме името на Господ, да не го употребяваме за щяло и нещяло. Да не си правим идоли, кумири, образи, на които да им се кланим, да изслужим. Господ казва, то аз съм ревни Бог, аз съм жив Бог, обърнете се към мен, да ви кажа за какво става въпрос. И тогава излизаме от това робство. Вижте, когато преамбюла на 10 Божи заповеди, Господ казва, аз съм Господ, който ви изведох от робството. Робството, кое е робство? Там пише, действително, египетското робство, защото той в момента, когато ги извежда от Египет, там е една империя, която те са, евреите са роби, и той ги извежда със сила, със знамение, с чудеса. Прави невероятни неща. Гледали сме филми, чели сме разкази и така нататък. Който е чел Библията, знае за какво става въпрос. Господ се намесва в живота на човека и извежда хората, неговия избран народ, от робството. Но днес, чрез 10 Божи заповеди, той иска да ни изведе от нашето робство, което ние сме си създали, с нашите измислици, с нашата псевдонаука. Наука, която се противопоставя на науката на Господ. Вижте, този, който умее да направи една цяла вселена, да създаде човека по своя образ и подобие, да направи небето, земята, луната, слънцето, звездите, всичко видимо и невидимо,
Представете си с какъв конструктор ние си имаме работа. И ако четем още в началото на Библията, Господ казва: в начало Бог създаде първата глава, първия стих, първата книга на Библията, в начало Бог създаде небето и земята. Бог създаде небето и земята. Ако само този първи стих така разсъждаваме върху него, той е фундаментален за нас. Господ ни казва: аз създадох, аз съм главният конструктор на небето и на земята. Това ни казва Господ. Аз ги направих. И по-нататък той изброява как е направил слънцето, как е направил луната, водата, въздуха, животните, рибите, растенията и върха на всичко, накрая на творението, шести ден, той създава и човека по своя образ и подобие. Той създава ни условия, като негови деца, при едно свършено дело по сътворението, да ни постави като управленци, като господари на тая планета. Но за нас е важно този главният конструктор на земята и на небето да се запознаем с него. И ако ние се запознаем с него, той ни обещава в Евангелието на Йоан, 17 глава, 3 стих, вечен живот. Дефиниция за вечен живот. А това е вечен живот. Да познае тебе единия истинен Бог и Исуса Христа, който си изпратил. Познаването на Бога е равностойно на вечен живот. Можем ли с нашия така ум, съждение, това, което ние сме придобили като разумни хора, като хора, които мислим, че сме мъдри, учени, чели сме книжки и така, и знаем нещо от историята, знаем физика, химия, биология и всякакви науки, да разберем, че имаме шанса да се запознаем с главния конструктор на небето и на земята. И веднага правим мост. Днес, знаете, случи се това, което се случи в Турция, в Сирия, над 5000 души са жертвите вече на това земетресение. Как да го свържим с Господ? Аз не случайно ви насочвам кой е главният конструктор на небето и на земята. В частност земята. Казваме земетресение. Земята се е разтресла. Знае ли главният конструктор, така ще поставя въпроса, къде, какво се случва по тая земя? Е, за това той е Господ. Не само, че знае, но е наясно с какво става в този свят. И той много добре знае какви са нашите нужди, но знае какви са неговите цели, които е поставил пред нас. И когато ние тръгнем срещу него, вижте, ние нарушаваме неговата правда. Ние нарушаваме неговия план, божествения план за човечеството. Че той ни е поставил на тази земя на изпитание. Дал ни е живот в рамките на материалното време, чрез което той контролира света и казва: това време на човечеството има начало и има край. В начало Бог създаде небето и земята. Начало, има начало. Нашето предположение. Минус безкрайност. За бъдещето. Той казва, той е свят, има край. В момента сме 5783 година от сътворението на света. Това е, което пише Библията. Но казва, на край на седмото хилядолетие ще приключи този свят. Тоест, не е редно ние да правим някакви предположения, когато имаме информацията за това точно какво се е случило. Защото в случай, че правим предположения и ги налагаме и на други хора да ги учат под формата на в образователната система, ако ни го научи, ще пише двойка, по този начин се извършва една голяма лъжа. Лъжесвидетелство, което Господ е забранил. И той казва, този, който мисли най-доброто за нас, не иска да живеем в заблуждение. Този свят има начало и край. Ние сме в този свят още в това време, още в по-тесен диапазон. 120 години. За 120 години ние трябва да бъдем проверени дали сме годни да влезем в Божието царство. И той казва, нищо нечисто няма да влезе в Божието царство. Как Господ ще провери това, кое е чисто, кое е нечисто? Затова той казва, аз съм законодател, но и съдия.
Давам ви моята правда, моите закони за материалния свят, за вас. И вие трябва да влезете в моята правда. В случай, че вие нарушите моята правда, поради вашата гордост, поради вашето така съпротивление срещу истината, която аз ви давам, за това ви давам законодателство, с което ще видите, че ще има наказание. За да ни въведе в неговия план за този свят. И вече всеки един от нас, когато се запознае с този план, чрез свещеното писание, чрез свещениците, чрез пророците, чрез апостолите, чрез тези хора, които Господ е назначил като длъжности да познава свещеното писание, да запознаят хората, тогава ние ще живеем благословен живот на тази земя, но най-важното, благословен живот в бъдещия век, т.е. в вечното Божие царство. Живота ще бъде вечен. Не с хапчета, не с някакви тук хитрени на основата на химия, физика, биология и така нататък, ние ще можем да получим вечен живот. Забравете. Няма такъв вариант. Материалният свят, всичко е материал. Тук става една метаморфоза. Човек живее в този свят. Материална форма, не случайно аз почнах от Битие, 2 глава, 7 стих, където Господ казва, че съединява тялото и духа и тогава човек става жива душа. Но тялото, казва, при смъртта на човека се връща в земята, но духа се връща при Бога, който го е дал. И този дух продължава да живее вечно и защото Бог е дух, ние също ще бъдем духове, които също ще живеят вечно. Ще имаме прославени тела, така наречени. Е, как е? Какво е? Това не може да никой да иди там да го снима, да снимаш дух, няма как да стане, но Господ ни отваря очите да прогледнем с духовните очи за този духовен свят. Нещо повече той казва, защото ние имаме проблеми с неговата правда, аз ще разклатя не само земята, но ще разклатя и небето. Значи, освен думата земетресение, ако ние не прогледнем в духовния свят, да разберем, че има и небетресение. Т.е. Господ ще разтресе небето. Пише ли го някъде това нещо? Ми разбира се, ако Той е създал небето и земята, това означава, че Той има власт и над небето, и над земята. Ало, слушам. Слушам ви, да. Добър ден. Сега, ако Бог вземи да разтресе и небето, значи имаме вече и други грехове, не са само тия. Тоест, за Турция говорим, не за нас. Тя няма смисъл. Значи, не напразно Турция се тресе и не напразно в тая част. То тук разломи има и насам. Не само там. Но защо не се тресе и тази западната част, ами източната? Защото там са най-големите проблеми. Турция, кюрдите там, турците, кюрдите, сирийците, те не могат да си оправят земята, кой къде да живее, се мразят, до смърт се мразят. Затова там стават тези неща. И докато не се оправят, отношенията няма да се оправи тази работа. И ще продължава ги тресе. Сега друго искам да попитам, което е по-важно. Ви и по-трудно. И много се греши тук. Значи, масово се замества дух с душа. Значи, пей се за душа камбана, трябва да пей за дух камбана. Защото душата, нали, обединението между двете. Материалното и дух, и това, и духа. А пък, от друга страна, говори се пък втора глупост за прераждане. Па ние знаем, че е еднократна цялата работа. След живот настава смърт и там да настава съд след това. Сега, как говорят се за неща, това са хора, които са много напред материала. Че има многократни прераждания, които има карма, където има там разни родни проклятия, не знам си тищо руки, заключвания, къде са предавали по наследство. И тя, майка му и баща му, ако са грешни, отива на другия. Или как ще иди на други? Тук кажете 2-3 думи. Може ли някой да наследи грях от родителите си и от предишни поколения даже? Защото, примерно, някакви са заради това, че дошли тук и направили нещо, другите трябва да справят. След като еднократно и имаме дух вместо душа, както се говори, това са хора много напред с материала, говорят големи глупости. А от това са, как да кажа, фундаментални неща. И ако тук са греши, значи всичко е на глинени. Значи един великан на глинени колега такова света се получава. След като човек не ги разбира тия неща. И къде ще веднъж за винаги да създаде хората тия прераждани и с това дух и душа, защото това е основата и като ни се спазва. Това отиде, че не видя.
Сега, за вас е нещо важно, за момента има друго важно. Тези неща съм ги говорил, ама стотици пъти. Моля ви, слушайте редовно предаването, защото не съм пропуснал, опитвам се да не пропускам нищо това, което се случва в света. Тези уроци по вероучение, които правим всеки понеделник от 12 часа и на живо ви имате възможност да задавате въпроси, аз поставям теми, които са свързани с в какво трябва да вярваме. И разбира се, с Божията правда. Ако ние познаваме Божията правда, просто няма да задаваме излишни въпроси. Или ще задаваме важните въпроси. В сряда, както е днес предаването, 10 часа се опитвам това, което сме научили в понеделник, или това, което днес ни се случва, като знаем Божията правда, да си отговорим на въпроса. Защо стават днес това е актуално? Защо стават земетресени? Доскоро говорихме и сигурно ще продължаваме да говорим защо стават войни. Когато Господ в 10 Божи заповеди казва не убивай. Колко пъти аз трябва да кажа, че войната е свързана с нарушаване на тази Божия заповед? Кой има право да отнема човешки живот? Може ли човек да отнема друг човешки живот? Един временен човек, един пръстен човек да раздава правосъдие и да убива е така хора, дори с оръжие за масово поразяване. Вижте, опитвам се да бъда това, което пише в Библията, да го сведем до нашото ежедневие, да ни кажа нашето злободневие, защото днес умират хора. Господ казва изрично, чрез пророка, людите ми, хората, моите, които аз съм създал по мой образ и подобие, умират поради нямане на знание. Затова Господ поставя едни свещеници. Дай Боже да са истински Божи свещеници, за да може теорията, теоретичната част за това, което ние трябва да знаем в познаването си на Бога и неговата правда, неговата правна наука, която не е само за адвокати там и прависти, а тя е за всеки един човек, да бъде учена в училище, родителите да обясняват на децата си за какво става въпрос, защо ни трябва да крадат, защо ни трябва да лъжат, защо ни трябва да убиват, защо като станат възрастни ни трябва да прелюбодействат, че това е нарушаване на Божията правда. Ма тя е толкова дълбока, толкова сериозна, че това ще ни коства вечния живот, ако ние заблудим от истината. Правим си богове, правим си картинки, на които им се кланяме. Господ казва, наказвам до трето и четвърто поколение, втората Божия заповед, когато ти си правиш някакви, интерпретираш някакви образи, им се кланяш и им служиш, и ги целуваш, и ги прегръщаш, и им даваш дарове. Това е паганизъм, как се казва, или някакво вярване в някакви светски неща. Господ казва, аз съм жив Бог. И ако той забранява поклонението на образи, било на двумерни, тримерни или там някакво животно си го направил на идол и му се кланяш и издялваш нещо от дърво, от сребро, от злато или каквото и от мед, няма значение. Ти не се кланяш на живия Бог, ти се заблуждаваш. Тези абстрактни образи, Господ, ако се кланяме, Господ ги нарича грях или беззаконие, а заплатата на греха е смърт. Защото който върши грях, върши беззаконие, защото грехът е беззаконие. Затова той дава първо конституция, 10 Божи заповеди. Ние трябва да я познаваме. И там пише, наказвам до трето и четвърто поколение. Всеки, който се клани на образа, ето ще ви го прочета. Първата заповед е да нямаш други богове, освен мене. Един Бог е на вяра едно кръщение. Втората заповед. Не си прави кумир или образ на каквото и да било подобен на нещо, което на небето горе или което на земята долу и което във водата под земята. Да не им се кланиш, нито да им служиш. Защото аз, Господ, съм твоя Бог, съм Бог ревнив. Моля ви, не се кланяйте на образи, на картинки, на тримерни образи или каквото и да си измислим някакви неща. Нарушаваме Божия заповед. А той казва, аз съм Бог ревнив. Аз съм жив Бог. Исус Христос умря и възкръсна. Бог го възкреси. Той никог, Бог Отец, никога не е умирал. Но изпрати сина си и ние го разпънахме на кръст. Убихме го. Проляхме му кръвта. И то благодарение на свещеници, които проповядват криви неща. Разбирате ли защо Господ трябва да ни разтърси нас, ние които сме пръст?
И когато той ни разтърсва с думи, но ние не вземем под внимание, той разтърсва и пръста под нас. И казва, аз съм Бог ревнив, който въздавам беззаконието на бащите върху чадата до трето и четвърто поколение на уния, които ме мразят. До трето и четвърто поколение, тези, които си правят образи, картинки, им се кланят, им служат, им слагат дарове и така нататък. И вижте по църквите какво става. Наказвам до трето и четвърто поколение. Ми умряме жената, умряме детето, другото и така нататък. До трето и четвърто поколение Господ наказва за поклонение на образи. Как да го промена? Как да си измисля някакво друго право? И да ви кажа, отивайте и кланяйте се на картинки. Еми ето, Господ казва, не, ма колкото и да са златни, ма колкото и да са сребърни, колкото и да имат там скъпоценни камъни. Ако някой ви учи на такива неща, той ви учи на беззаконие. И ето, Господ в ролята на съдия. Дава си основния закон, Конституцията, 10 Божи заповеди и казва, наказвам на беззаконието на бащите върху чадата, идва бащите, когато се грешават и учат така децата си, до трето и четвърто поколение на уния, които ме мразят. Когато ти си правиш картинка и си казваш, ти мразиш истинския Бог, живия Бог. А показвам, и ето веднага алтернативата дава, защото той е съдя, той може да го изпълни. А показвам милост към 1000 поколения на уния, които ме любят, обичат и пазят моите заповеди. Искаш ли 1000 поколения след тебе да бъдат благословени? Ма няма прираждане. Един път е дадено на човек да умре и след това настава съд. Няма прираждане. Това са безумие, който ви учи на такива неща. Това е закон Божий. Аз наравно с вероученията, това, което пише в Библията за смисъла на света, аз ви казвам и тези неща за законите на Господ. Трябва да се учи закон Божий. А не някой си, който назначен Ченгисар за свещеник от държавна сигурност, да ви казва някакви неща, които не са вярни. Които са лъжа. Защото Господ, ето, казва, не лъжи, не свидетелства и лъжливо против ближния си. Когато ти имаш някакви предположения, си правиш някакви образи или го караш човека там да не почива в съботния ден, а в някакъв друг ден, който ние сме си измислили поради някаква си наша причина. Ние се противопоставяме на Господ. Това е първа лъжа. Второ, ние крадем от живота си. Нарушаваме Божията правда. Защото Господ е казал, аз съм Господ, който ви давам цялата тази правда, която е моя правда, права са причастни, елати в моя почивен ден, т.е. неговия приемен ден. И това е съботата, да се поклоните пред мене, смисъл да имате уважително отношение към това, което ви казвам, за да се научите. Не случайно той заповядва, че който наруши почивката в събота, той я осквернява. И казва, вие осквернявате съботи ми. И това е грях. Това е нарушение на Божията правда. Ама ние ще почиваме в неделя, защото Исус Христос възкръснал в неделя. Това е човешко поучение. Това, че Исус Христос е възкръснал в неделя, в първия ден на седмицата, няма лошо. Това е пример за нас. Но Божията заповед той не е променил. Самият Исус Христос казва, аз съм господар на съботата. Защото Исус Христос участваше в сътворението на света. И той е царя на събота. Той е този, който иска. И никъде не е казал, ми няма да почивате на седмия ден, ми ще почивате на първия ден. Божия заповед никой не може да я промени. Най-малко човек. Божията заповед може да я промени Господ, обаче той казва, аз не се променям. Аз съм същия вчера, днес и вовек. Исус Христос е същия вчера, днес и вовека. Аз, Господ, Бог Отец, не се изменям. Аз съм същия. И неговата правда е вечна. Неговата правда е непроменим. И по този начин ние му съгрешаваме. С кражба, с лъжа, и си пропускаме благословението. Защото Господ каза, като дойдеш 6 дни, си свършиш всичката работа, ще дойдеш в този ден при мен и аз ще благословя. И Исус Христос се изцеляваше в съботен ден. В съботен ден го изцели. В съботен ден го изцели. В съботен ден го изцели. И колко пъти да ги кажа тези неща? Колко пъти да кажа, че ние трябва да преминем от режим на демокрация, т.е. на народно правление и народни глупости, които си измисляме за правда и конституции, и народно събрание, и избори сега ще правим и продължаваме да вървим срещу Господ. И за това се случват тези бедствия, които се случват. И най-вече, вижте, когато Господ разтриса земята, той разтриса буквално нас, защото това се случва. И който е отказал да приеме поука от Господ, заплатата на греха е смърт. А той казва, покайте се, защото Божието царство наближи.
Аз не мога да се погодя с това, че днес умират хора заради нарушение на Божия заповед, на Божиите закони. Не мога да се погодя, че днес свещеници проповядват нещо различно от Божията правда, а не приемат Божията правда. Ако слушаш гласа ми и изпълняваш заповедите, повеленията съдбите, аз ще поставя над всичките народи. Аз ще благословя. Няма да бъдеш болен. Защото аз съм Господ, който те изцелява. Като четем свещеното писание, го изпълняваме, ние слушаме Неговия глас, но изпълняваме Неговата правда. За да станем свети. Бъдете святи, както аз съм свят. Кои са свети? Свети са тези, които пазят Божиите заповеди и имат вярата в Исус Христос. Откровението на Йоан 14 глава 12 стих. Формули, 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 духовни формули, Божии формули, формули на живота. Десетте Божии заповеди са абсолютно непроменими. Нищо не е променено в тях. И ако днес идват наказания върху тях, върху нас, и както е идвало до сега, и защото се казва в Новия Завет, пише, че всичко това се написа за поука за нас, които сме стигнали последните времена. Защо? Ми за да се научим, да вземем примера. Но библейският пример не е историята написана от човешка гледна точка с лъжи и фалшификации, за да си нагласим идеологията, а от Божия гледна точка. Защото Господ ни е дал тук да живеем на тази земя в рамките на 120 години, да бъдем изпитани според Неговата правда, не според нашата правда. Тогава каква правда си пишем? Какви закони си пишем? Вие разбирате ли какво светотатство е да пишем закони, като и с които нарушаваме Божията правда и Божиите закони? Ще заповядаме ленински съботи. Ще отработваме някакъв тъп човешки празник в събота. Извинявайте. Това е такава наглост, такова нахалство, такава гордост, че Господ в един момент не разтриса. Говори ни с думи, но когато ние не искаме да чуем, той разтриса земята под краката ни, падат къщи върху главите ни, стават наводнения, бури, хали, урагани, изригват вулкани, бедствия идват под формата на болести. Още не сме излезли от пандемията. Още има хора, които боледуват. Ето вижте в Сирия. 12 въоръжени групировки и 1500 души мъртви. В Турция 4-5 хиляди. Може би още ще излезат. В Турция не дават какво се е случило, защото уж сме приятелски народ. Но ето за Сирия излези 12 въоръжени групировки воюват в тая държава. И как хората да ги... Как Господ да ги вкара в правия път? Това са неговите инструменти. И той ни предупреждава. Казва ни, вижте, чуйте ме. Това, което ви казвам, не са празни думи. Отворете очите си, ушите си, послушайте. Искам да четем от книгата на пророк Амос, който живее, един пророк, който живее 800 години преди да се роди Исус Христос на тази земя, да дойде на тази земя. И вижте какво казва в първата глава и първия стих. Думите на Амос, който беше от говидарите в Текуе, който чува видение относно Израиля в дните на юдовия цар Ози и в дните на израилевия цар Еровам, Йоасовия син, 2 години преди земетресението. 2 години преди някакво земетресение, което се е случило преди 2800 години, 2 години по-рано, Господ предупреждава хората си. Людите, които са по Негов образ и подобие, които трябва да служат за пример на целия свят. Израилевия дом. Тогава вече Израел е разделен на две. Южно царство, Северно царство, Юдовия род и Израилевия род. А иначе те бяха 12 племена, но поради грехове Господ беше пророкувал, че така ще стане и от Юда ще дойде Исус Христос. Нали? Това са подробности, за които сме говорили. Но 2 години преди да стане някакво земетресение, което Господ е промислил, че ще стане, защото той им дава шанс да се покаят. Да се върнат към Божията правда. И казва, Господ, и рече Господ,
Господ ще изрекае от Сион и ще издаде гласа си в Йерусалим, пазмища на овчарите ще редат и върхът на Кармил ще повехне. Така казва Господ, поради 3 престъпления на Дамаск, ето Сирия, поради 4 няма да отменя наказанието му, защото вършаха главата с желязни дикани, но аз ще изпратя на огън в дома на Азила и ще изпоеде палатите на Венадада. Аз ще струша лостовете на Дамаск, ще изтребя от Авенското поле жителя и от Еденовия дом онзи, който държи скиптър. И сирийските люди ще бъдат откарани пленници в Кир, казва Господ. 6 стих. Поради 3 престъпления на Газа. Да, поради 4 няма да отменя наказанието. И продължава. Цялата първа глава той изрежда неща. Втората глава, където хората съгрешават. Беззаконие. Разбирате ли? И той трябва да се намеси по някакъв начин, защото ето има пророци, които казват, вижте, предупреждавам ви, смирете се под мощната ръка на Бога, послушайте това, което ви каза. Но вижте, тези думи не са само за преди 2800 години, но те са записани в това свещено писание и което е написано за поука за нас, които сме стигнали последните времена. Това вече се е случило. Земетресенията не са от днес и от вчера. Те са от хиляди години. Нещо повече. Вижте какво казва в Евангелието на Матей, Новия Завет. В 24 глава Господ казва, учениците се събират с Исус Христос и тук е така наречената есхатологична проповед на Исус Христос, т.е. проповед за бъдещите неща. Учениците го питат, те са там в извън града и му показва зданията на храма от височината. Израел, знаете, там Йерусалим е така на високи места, нали, и има панорама да се види. И той в отговор им казва, не виждате ли всичко това? Те виждаха как едни красиви храмове по времето на Исус Христос е бил построен Иродовия храм или комплекс. Един много усилен, богат цар, който прави невероятен строеж там, храмов комплекс и с злато обкован Божия дом и така нататък. И те ученици се възхищават и казват, виж, нали, нашия цар, ние с нашите ръце, какво направихме? Исус им Христос им казва, абе, вие не виждате ли? А те виждаха, но виждаха с материалния си поглед. А той искаше да им отвори духовните очи и казва, не виждате ли всичко това? Истина ви казвам, че няма да остане тук камък на камък, който да не се срине. И как ние виждаме сега тук, че всичко злато, сребро, лъщи, красиво, хубаво, нали? Крепостни стени, работи, оградено от всякъде, красота, всичко. Радваме се, хората от цял свят идват там. Той ви вика, отворете си духовните очи. Камък върху камък няма да стане, да остане тук. И това, точно това се случи в 70-та година от новата ера, по времето на Тит, римляните завладяват Иерусалим и буквално унищожават храма. Ма така го унищожават, че камък върху камък не остава. Там е имало толкова много злато, но понеже те се барикадирали вътре, римляните запалват клада около храма и всичкото злато се разтапя. Че хората са изгорели, това е друг въпрос, нали? И грехове и така нататък. Но златото се е разтопило и те, за да вземат златото, разбутват всички камъни на храма, за да могат да вземат среброто, защото те за това са отишли, в крайна сметка. Това е Римската империя. И наистина не остава камък върху камък. А Исус Христос 70 години преди това им каза, не виждате ли какво ще стане? Той искаше да ги направи пророци, искаше да им даде духовни очи, за да видят защо се случват нещата. Господ беше настанил името си в този храм, но никой не искаше да чуе. Няма да остане тук камък на камък, който да не се срини. И когато седеше на Елионския хълм, ученици дойдоха при него на самея и казаха, кажи ни, кога ще бъде това и какъв ще бъде белегът на твоето пришествие и за свършека на века? Те се опитват вече да влезат в ритъма, в тона на Исус Христос за последните времена. Кога ще дойдеш? Кога ще бъде твоето второ пришествие? Кога ще свърши този материален свят? А Исус в отговор им каза, пазете се да не ви заблуди някой. Така започва Исус Христос тази проповед. И днес има хора, които ви заблуждават. Ама там и ни тектонични плочи са разместили и Господ, главният конструктор на земята, не знае, че те плочи са разместили и че умират и ни хора, затрупани жени, деца, майки, баби, дядовци и така нататък. Не знае ли Господ? Замислете се за това нещо. Главният конструктор на земята не знае ли какво се случва по земята? Та той е Господ. Та той управлява нещата.
в този свят. Той знае какво се случва, но знае и какви неща вършим. Знае и доброто, знае и злото. Дадаха в един храм в Турция как хората се молят вътре. В джамията. Молят се. И в един момент става земетресението и камерата го снима това нещо. Болшинството станаха да бягат навънка. Но и ни хора, които са истински вярваши, знаете ли какво стана? Повдигнаха си главата и отново се набедаха и продължиха да се молят. Е, това е истинската вяра. И тези хора остават пощадени. Но у нея, които видят, че става нещо, вярата им се клати. Господ разклаща земята, за да ни провери, вярваме или не вярваме. Можем ли ние да се застъпим и да кажем, Господи, нека Твоята правда да прибъдва на тази земя. И когато Той ни разклаща по този начин, чрез земетресение, чрез болести, чрез бедствия, чрез вдигане на цените, ако щете в магазините, да не можеш да си купиш бензин и така нататък, да си свършиш работата и каквото и да си лоши неща, които не се случват, инфлация и така нататък. Ние трябва да разберем, че Господ има пръст във всяко едно нещо. Какъв ще бъде белегът на твоето пришествие и свършика на века? Исус в отговор им казва, пазете си да не ви заблуди някой, защото мнозина ще дойдат в мое име, казвайки, аз съм Христос и ще заблудят мнозина. Много политици ще кажат, царе ще кажат, ние управляваме, аз управлявам, бе, аз съм Господ, бе. Пазете си да не ви заблуди някой. И казва, те ще заблудят мнозина, такива лъжи пророци, лъжи управленци, и ще чуете този стих, и ще чуете за войни и за военни слухове. Има ли войни в момента? Ама много близо до нас се водят войни. И хиляди хора умират, стотици хиляди хора умират. И предсказва ли вярно Исус Христос? Ще чуете за войни и за военни слухове. Но внимавайте да не се смущавате, понеже тия неща трябва да станат. Но това още не е свършекът. Защото ще се повдигне народ против народ и царство против царство и на разни места ще има глад и трусове. Ще има глад и трусове. Но всичко това ще бъде само начало на страданието. Исус Христос ни разтърсва с тези думи и днес, когато ние ги четем, ние трябва да знаем, че тези неща са предвидени, че Той ги е пророкувал, а Той знае всичко, Той знае бъдещето на света, Той управлява времето, Той управлява хората и когато ние нарушаваме Неговата правда, тогава идват бедствия и наказания върху нас. Тогава ще ви предадат на мъки, ще ви убият, ще бъдете намразени от всичките народи поради моето име. Тогава мнозина ще се заблъснят един в друг и ще се предадат и един друг ще се намразят. И много лъжи пророци ще се появят, ще заблудят мнозина, но понеже ще се умножи беззаконието, любовта на мнозинството ще охладнее. Но който устои до край, той ще бъде спасен. И това благовестие на царство, тези думи, благи думи, пророчески думи, които Господ Исус Христос ни дава, за да ни разтърси, да промени начина ни на мислене, да разберем кои сме, че ние сме по Божия образ и подобие, че ние буквално сме богове, защото сме Божии деца. И ние трябва да подходим към този свят с тази отговорност, Божията отговорност. И ако ти днес се наричаш християнин, то бъди като Христос. И имай поглед в бъдещето. И това благовестие на царство ще бъде проповядано по цялата вселена, за свидетелство на всичките народи и тогава ще дойде свършекът. Ето, обяснява Исус Христос. И ако вие вземете статистика, какви земетресения се случвали? Със страхотна интензивност се увеличава броят и силата на земетресенията от времето на Исус Христос насам. Това е пророкувано, това е казано. Ето той казва. Ще има войни, ще има трусове. И в същия момент казва, блажени миротворците. Блажени те, които ме познават. Знанието, образователната система трябва да има вероучение, трябва да се учи закон Божий. Защото те, които отказват да го познаят, те просто са обречени на смърт. А ще напишат закон. Религията опим за народите. Ти лъжи говориш. Ами точно същите тези хора разпънаха Исус Христос. Обаче, изпълняват ли са тези неща? Ми изпълняват се. Тогава защо трябва да си цементоглав или чугуноглав, за да не може да влезе Божието Слово в ума ти, да разсъждава, че това, което се случва днес, то е с цел да ни разтърси, да разберем за какво става въпрос, да се обърнем към Божията правда. И не да се избиваме, не да се произвеждаме оръжие, не да подклаждаме войни, а напротив, казва, блажени миротворците, защото миротворците ще бъдат святите хора. Вярващите, истински, които знаят смисъла на света, знаят откъде идваме, защо сме тук, къде отиваме, какво трябва да правим на тази земя. Да се избиваме или да се обичаме. Обичай ближния като себе си. Нима Исус Христос ги е казал напразно тези неща. За да подсиля моите думи, аз ще ви прочета от същия този пророк Амос и там в третата глава,
Вижте какво казва Господ. Може ли да засвири тръба в града и людите да не се оплашат? Това е тръба, бойна тръба. Като знаете, които са ходили в казармата, а те вече нямаме и казарми, където да ходят, му казват ръченица или тръбата свири за тревога. Значи нещо става. Някое нападение, нещо лошо става. И казва, може ли да засвири тръба в града и людите да не се оплашат? Може ли? Чуйте, чуйте нещо много важно, изключително важен стих. Четем от книгата на пророк Амос, който преди 2800 години ни ги казва тези неща. Книгата на пророк Амос, 3 глава, 6 стих. Може ли, така, може ли да засвири тръба и в града и людите да не се оплашат? Може ли бедствие, бедствие, а земетресението определено е бедствие, да сполети града, може ли бедствие да сполети града и да не го е направил Господ? И да не го е направил Господ. Ама Господ има това много жестоко. Защо така трябва да умират деца, жени, мъже, там, баби, възрастни? Ами кой се е обърнал истински към Господ? Изпълняваме ли неговата правда? Или си говорим за прераждане? Ме ти ще умреш, ама след това се прераждаш на котка, на паяк, на муха, на мравка, на не знам какво. Извинявайте, заблуди, заблуди, заблуди. Клазнаме си на идоли, правим си образи, им си кланяме, нарушаваме Божията правда, политици крадат като за последно. Скоро един вид имаше тук в интернет, бяха: аз мълча, ти мълчиш, той мълчи, ние мълчим, вие мълчите, те крадат. Те крадат. И ние си мълчим, всичките си мълчим. Бандити, ще си напишем и незакони. Най-напред избирателният закон ще пипнем, та да можем да дойдем да, на ние отново на власт да продължим да крадем. И Господ казва, няма да стане на вашето. Защото Господ ни гледа на лице, гледа на сърце, той знае мислите ни, знае какво ги вършим. Може ли бедствие да сполети града и да ни го е направил Господ? И вижте милостта на Господ. Нали ви прочетах от първа глава, първи стих, какво казва Господ? 2 години преди дойде земетресението, пророк Амос на Господ му съобщава. Наистина Господ и Йова няма да направи нищо без да открие своето намерение на слугите си пророците. Тоест 2 години преди да стане това земетресение там по неговото време, Господ предупреждава чрез пророка, чрез свещеници, които четат това свещено писание, да разберем, че Божията правда е вечна правда, че ние не можем да избягаме от нея. И не може някакъв цементоглав тук, червеноглав, червенобетонен на картуна да ми казва, че аз лъжа. Защото ще застанем на Божия съд. Аз се моля за такива хора. Защото като дойде земетресението, айде сега обяснете ми. Цялата ни наука да седне, световната наука да обясни, що идва земетресението. Ето Господ в един ред го казва, в едно изречение. Може ли бедствие да сполети града и да не го е направил Господ? Аз наранявам, аз разрушавам, аз убивам, аз съживявам. Господ, който е господар. Виждате ли какво означава Господ? Ще ви докарам бедствие, когато вие вървите срещу мен. Крадете, лъжите, убивате, войни водите, прелюбодействате. Казва всеки цвили след жената на ближния си. Ми това днес се случва тук в България. Ма Господ преди това нанесе потоп. Той унищожи цялото земно кълбо хората и остави само праведния Ной със семейството му. Ной, жена му, трите му сина с трите снахи и оттам продължи света наново. Содом и Гомор. С огън Господ от небето унищожи там тези нечестиви градове, където имаше страхотен разврат. А днеска джендър, политики, тук узаконяваме, каквото каже Европейския съюз, ние навеждаме глад, ще пращаме тук едни оръжия, ще произвеждаме, ще правим едни пари, едни печалби, ще произвеждаме бомби, оръжия, гранати, куршуми и така нататък. Патрони ще ги пращаме. И какви ли не? Самолети, танкове и така нататък. Господ казва, какво правите ви хора? Къде си тръгнали? Едни търговци за пари си продава душата на дявол. Но вижте, Господ не се е променил, той се е същия. Макар след 2800 години той напомня за себе си по специфичен начин. И по този начин той ни разтърсва, като ни казва, внимавайте, на къде сте тръгнали? Вижте какви ги вършите. И не случайно той казва да свържим и това, което ви казах в началото. Книгата на пророк Агей, 2 глава, 6 стих. За това така казва Господ на силите. Ето аз още веднъж, след малко аз ще разтърся небето и земята, морето и сушата. Ще разтърша и всичките народи. И отбраните неща на всички народи ще дойдат и аз ще изпълня този дом със слава. Божия дом, Божия храм.
където обитава Господ. А казва Исус Христос, че телата ни, нашите тела са храм на Святия Дух. Че Господ казва, аз и Отец ми ще направим обиталище в вас. Какво означава? Че ние ще приемем Неговата правда. И Той ще управлява света чрез нас, чрез хора. Неговия дух се съединява с моя дух, с вашия дух, ние, които сме вярващи. И да занесем тази блага вест, тези добри неща, за да няма земетресение. Да няма бедствие. Защото Господ го обещал. И аз ще изпълня този дом със слава. Среброто е мое и златото е мое. Ама ние ще идем там, ще завладеем земята на еди кои си хора, там ще им вземем златото, среброто. Господ казва, то е мое. Земята е моя. Аз съм я направил. Тя е моя. Земята забранявам да се продава. Ние днеска се скъсваме да продаваме земята. Дори на чужденци я продаваме. Промирихме си конституцията, основен закон, за да нарушим Божията права. Среброто е мое, златото е мое. Последната слава на този дом ще бъде по-голяма от предишната, казва Господ на силите. И на това място ще дам мир, казва Господ. Е, това е пророка Гей, който пък 500 години преди Исус Христос говори. По-нататък в посланието към евреите и там 12 глава посланието към евреите, 12 глава, 25 стих. Внимавайте да не презрете този, който говори. Внимавайте да не презрете, не се подигравайте с този, който говори. Не става въпрос за мен, става въпрос за Господ и за Неговите пророци, които ви съобщават тази Божия правда. Говори ви за бъдещите неща. Единственият, който знае в бъдеще какво ще стане, е той. И той затова пророкува, затова не ги казва тези неща. Казва, няма да направи нищо Господ, без да открие своето намерение на слугите си пророците. Внимавайте да не презрете този, който говори, защото ако ние не избягнаха наказанието, като презряха този, който ги предупреждаваше на земята, то колко повече не ще избегнем ние, ако се отървем от този, който предупреждава от небесата. Кой предупреждава от небесата? Така казва Господ. Той живее в своето царство, в своето измерение, извън нашето време, но той наблюдава човешките седи, човешките чада. Наблюдава наш човец. Понеже е вечен, той живее във всяко едно време и в миналото е живял, сега живее, в бъдеще живее и не се променя и казва, искам вие да живеете по същия начин в моето царство, да имате вечен живот, т.е. да не умирате и да имате благословен живот на тая земя. Но чуйте, не презирайте, когато чуеш Божия глас, не закоровявай сърцето си. Обърни се към Него. И изповядай, че Исус Христос е Господ, Господар. Той управлява, Той е управленец, Той е цар на царете, Господ на господари. Не го презирай, защото в Неговата ръка е живота ти. Искаш ли да бъдеш благословен на тази земя? Искаш ли да не си болен? Искаш ли да няма бедствие, да няма земетресение, да няма наводнение? Вижте, ма те наводненията и тук и при нас стават, и земетресения стават тук. Ние сме свидетели на земетресение. Колко земетресения в България са ставали? И никой не се сеща да се обърне към този, който казва, може ли бедствие да сполети града и да не го е направил Господ? Защо става земетресение? Или наводнение, или цунамите, и каквото и да е. Или болести? Защото ние презираме този, който говори. Защо? Мисля, аз съм атеист и религията е опиум за народите. Внимавайте да не презирате този, който говори. Защото ако ние не избегнаха наказанието, тази Библия, той казва, като презряха този, който ги предупреждаваше, то колко повече не ще избегнем ние, ако се отвърнем от този, който предупреждава от небесата, чийто глас разтърси тогава земята и сега я разтърсва, а сега се обеща, казвайки, още еднъж аз ще разтърся не само земята и небето, т.е. повтаря думите на пророка Гей. А това още еднъж, веднъж, какво означава? Означава примахването на ония неща, които се клатят, като направени неща, за да останат тие, които не се клатят. Затова, понеже приемаме царство, което не се клати, Божието царство, нека бъдем благодарни и така да служим благоугодно Богу с благоговение и страхопочитание, защото нашия Бог е огън, който пояжда. Брати и сестри, нека да се запознаем с нашия Създател, да послушаме Неговата правда. Нека да въвеждем Божията правда за наша правда, да направим 10 Божи заповеди и конституция. И тогава ще дойде това благословение и няма да има земетресение. Благодаря ви, че бяхме заедно. Господ да ви благослови, да ви опази, да бъде с вас, децата ви, с бъдеще поколение. И нека всичко, което вършим, нека бъде за Божия слава. В името Исус Христово, сега и във века. Амен. Yeah.